Aici este secret pe Martisan, ia să. Nu trebuie. Doi trebuie. Hai să Еми, никой не се движи. Той се движи. Той се движи, ми кажи. Всички трябва да се напред. Стени, по-бързо, пари беше сам. Ами погледни, имаш очи. Как да го видиш, като не гледаш? Нас го се разпадна. Той и за йоката скакава. Пускай! Дани, за салата гледай. Дани, само за салата гледай. Дани, стой там. Гледай за салата. Стой там. Абе, обърнете я тая топка, бе. Али, бе! Тъй, как си да те гледам. Йоване, гледай за салата, Викторе! За салата гледайте, бе! Дайте напред! Пак, Дани, пак! Айде, там няма никой, бе! Към топката не му бягай в страни! Тони, айде! Йоане, внимавай, център, виж! Йоане! Тони, срещай, бе! Борисе! Криска, Борисе, не стой така, Борисе! Топката гледа. Там популярни. Стой така!
Айде, айде, Йонка ти. Кръсно, избягай му, бе. Дай му е пак. Крис, ела тук сега, виж. Свърши, давай. Няма Крис, бори се, гледай. Виж някой открит. Айде. Виж с Дени. Дени, тръгвай. Виж Влади. Добре. Айде, Дани, дай. Един пак ще не мине всички. Браво. Един човек, 5 човек. Някой път, не знам. Доза късмет. После ще ги взема кърви. Дам ли Крис? Да, Франция. Дани, дай напред, малко. Задня. Теодоре, по-напред да стои малко. Крис, избягай му. Как се седи тук да се дръпне направо? А? Как се седи тук да се дръпне в тази цел? Подавай, атка. Пас! Влади, не я чакай, тръгни към нея. Сам ще ви играе. Човек сам ще ви играе. Хайде. Браво. Денка, засада си! Някой от вас е. Влади, айде бе! Как го заобикаля от външната.
Бори се, остави топката. На линията гледай, айде. Бори се, виж, ти паса заминаваш. Йоре, гледай. Дани, тръгни. Отвори още, Дани, отвори. Дай на Дани, бе. Аре, играй, съдята, какво се свири? Това е. Али, бе. Това линия, само ме дай на който си искаш. Свърши. Дай ме. Генка, срещай вече. Бори към топката. Към вратата. Браво. Той Той бяга на страни. другата страна бяга. Не към топката. Бори се, не бягай от топката. Срещай го. Ти го оставаш да бие. Тръгни към него, ще си отвори. Али, бе. Не, Йони. Генка е тръгва. Виж Дани, Дани засадата гледа. Засадата, Дани. Виж, двамата гониха халка Не е засада, бе. в гърба. Дени, стреляй, бе. Става е. Да, правилен. Борка, бягай! Пази я, айде. Кой е там? Пак. Георги, къде гледаш? Браво, Дани. Браво. Супер играеш там. Само Дай му я. Ах. Дени, избягай. Яни, подай, бе. Ами ще те дърпаме. Какво защо? Подавай. Идва! Тръгвай, не бъде истинал.
Браво е! Поеми сега и тръгни. Ама ваше е! Бурко! То не е натисни. Трудно. То не срещу него бе. Айде бе, ай срещайте бе. Сам, бутай! Виж! Виж, дай му я! Давай навътре, Дани! Навътре! Браво! Нищо, нека да стерим. Браво, Йонка! Йони! Генка, тръгвай! Яни! Зеранко вече. Зеранко! Крайно Зеранко. Има сме доктор. Нещо вода. Една вода да му. Ще да си взема това. Дай ги на път, няма. Кой ще играе защита? Той по-бързо, ама вие напред нещо няма направите. Ако го върнете назад. Пак се изкара и накрая те контузи. Стой с него, стой с него. Яни, пас бе! Ма! Ами подавай бе! Деня, тихо! Момчета, по-спокойно, малко.
Няма смачка. Няма страшно. Има страшно. Да обикалят пред него. Мало да му направи. Дай, пак. Трябва доктор. Не е толкова. Просто такъв турнир няма. Кристиане, да се смееме, маля. Аз се смея. Брат му ответе. Това ми търка е просто. Ама не, други почват с тази хаос. То влиза вътрешното. Браво, Денка! Не се потъспал, като можеш да вкара. Ай, ме спали го! Дори се стане. После ще отида на защото по време ще влезе. Чакай да видим дали са като жени сам си. Атом не е отбора да видим. Стане за грейши. Трябва бащата да изглежда. Той като вирам на неговите географи. Там се влезеш видеоборци. Да побягаш с него. Ей, какво става? Браво, Тони! Смяна. Яниславе и Анастасия елате в зала. Един е влиза на Анастасия, другия е Янислав. Ти мини по-отзади наш. Не, Крис Мирив. Дефанзивен хаос, тия ръдефтили в ляво, и зала в дясно. По-бързо играе Янислав. Добре може. Браво! Браво, Влади! Браво! Идвай! Ай, Влади! Към топката! Ти what? Да обикаляме само. И ги даваме път към вратата. Гледай. И накрая ги извеждаме да. Гледай. Хубаво е, има съдя.
Абе нямате сила, бягайте оттам, бе. Бягайте оттам, Йоан ще бие, бе. Кой ще бие? Или Йоан не любви, бе. Като другите няма сила да въртат. Това трябва да е гол. Йонка, горе въгъла. Кара. Право си като... Ще кажеш, ти можеш Браво, браво. Подавай вече, подавай, умори са. Що, удари сега, няма ли? Горе. Не назад, бе. Занима, стигни го! 7 минути. Глупости, па, глупости. Пак прости. По земя дайте тая топка, що така ритатива? Пас, пас! Дани засадата гледай. Борко! Не бе! Не се лъжи! Леко, бе, леко така. Ами Влади, гледай тази засада. Айде! Той го дърпай си! Давай! Давай! Един! Така каша,
Айде, Дани, натисни. Йонка, изнесете още напред. Ай, Тони! Отваряме пъти към вратата. И там е Рита Шейта към Апал. Пак! Йони, не двама, Йони, не двама! Браво, Йонка. Не лъжи там! Тръгвай още. Айде, идвай. Ама аз ще ги... Малък, така отзади, не. Още веднъж ще дам жълт картон. Ясен ли съм? Добре. Напред, Дани, напред. Тони пак! Давай, Тони! Ай, Тони! Ай! Аре, бе! Подавай, бе, Дени! Браво! Ай, Крис! Браво! Трябва повече пасове като нас. Айде. Браво, пак! Браво, играй! Играй до последно. Ай, Марч! Браво! Крис, избягай му! Връщай се! Мисли да те го гледат. Варе, как ще мениш месени си? Няма как. Ай, покриваме пред, стига нататък. Виж го в наказателно. Ицо, виж къде сме, бе? На 30 метра.
Вари, ма върни се, Вари. Трябва да се върнеш. Антонио, ти стой тук, не се връщай. На центъра стой, Антонио, на центъра. То тук е гол. Вари, ти се върна, ма кой пазиш? Гледай, той върни се, за кой да се върни? Много сигурно трябва. Айде. Браво, Теодоре. Тонка, ай тръгни, тръгни. Бравицо! Абе, коп. Браво, Йонка. Глупости пак. Сега сте оставили само ламба прави нещата. Еми, именно. Вари, пази някой, Вари. Дени, пази някой. Дени, кой пазиш? Вари, отида да тъчи сега, Вари, да тъча отида. Ама пока вратата. Браво е, Крис! Как ти трябва да вкараме? Искам аз. Денката, бе! Дайте на киката за Хетли! Да, на киката! Браво, Е. Не се главите надолу и всичко свърши си. Той е вратар. Той е вратар, не разбра Коста. Бравице! Миша, доста не може да стане. Криска, не назад, бе. Ай, играйте напред, бе. Силно, бе. Стигни го, той гледа, бе.
Вали, тръгни бе, айде стига я гледам. Айде момчета! Айде! Айде, изнесете топката. Вали, айде бе! Удар! Искам стопка в кафе върдата. Ще прескочи Йони. Вики, тръгни към нея. Вики, ти! Дай ме. Айде, не се отказвай! Айде, срещай. Айде, дай ме пространство. Пространство! Давай. Вали, тръгвай, бутай. Давай! Айде, пас. Виж къде е топката, Христо! Трябва да стане едно и също. Айде! Ставайте залата за 2 минути. Ще смените. Трябва да сме на позиция. Борис. Позицията ви коя е? Другия Да. страна е Реджеп. Борей, бягай бе! Топка. Виж го бе! Борисе! Какво направи? Ясно крило, пък тази тези за вътре към Ужас. Що не изчисти в тъча поне? Бяга като... Ама той за какво се отказа да ни я гардират ето? Еми като не е бърз да не ходи напред. Разбрахме на къде ще са. 5 на 2. Айде, момчета! Виж го как се въргаля, бе. Айде, свири там, бе. Чакай ги да падат. Валя, ай обърни са. Пак се носят и като прани гащи. Към топката, Насе! Айде! Виж Вали! Айде, Вали, тръгни! Вали, давай! Давай! Тони навъд. Давай! Вали, Добър став. кришата прескочи. Айде, момчета! Айде, не моля си! Давай! Денка, ай подавай, бе. Айде, бе! Кръска бомба. Би! Ах. Добре. Да, Борис е Реджеп. На! Иди си Кеко. Давай. Денка!
Денис, и кой ти е? Аз на място на Кипа. Айде, обърни се сега. Дай, че учета по-бързо. Боряли, бе, днеска ще играем, бе. Айде, паска първи. Вади, тръгни! Играй! Авантаж! Браво, Вали! Нещо, айде! 5-2. Един! Ох, майко, ти гониш. Браво, Йонка. Айде, върнете сега. Айде, братле! Айде, Гени, върни се и ти, Гени. Не. Тони, ти стой тук, Тони. Стой на център. Айде, давай, айде, всеки да поеме някакво. Втора е! Влади на втора! Даден момент тя и някой се развика, какво е това? Те се отказват. Скачай! Айде, момчета! Браво. Давай! Давай! Айде. Пусни моя! Давай! Дене, подай, бе! Давай! Браво! Значи можело. Искаш да седнеш? Тони, карали? Тони, 4-0. Караме се отказахте вече. 20 минути. Айде напред. Айде, момчета, малко напред. Айде, момчета! Айде, някой да го натисне там, бе. Айде! Връщай, давай! Така, бързо! Айде, момчета! Ръш! Браво и в него. Пица долу. Влади, бутай я напред. Пак. Браво, Влади! Браво. Айде, пас. Аз беше, вари! Пас, умори са. Вари, що? Айде сега, това ги мога. Браво. Стирам си. Почва. Виж, Влади! Можеш! Заглуши първи сега. Айде, Борис! Пас. Айде, Влади. Се вари! Яни, отиди на крилото. Удар! Влади, как се поведи, бе? Ай, сега се карайте, ай, играйте малко, само се карате цял матч. Голямо каране. Кой ще играе?
Само се карат, никой не играе. Ай, кой ще се върне сега? Сега карахте се, какво става накрая? Ще вкарат гол. Вкараме. 17 минути. Връщайте, само нямате силички. Чака да дойде, тогава тръгва. Да. Вали, що не оставя на Тони, бе? Ти ли му я взима от краката? Насе. Айде, бе, тръгни, бе, какво са лъжи ти? Лигло. Ай, стреля, бе. Стопката ще влезне. Айде, Настасе! Вари, върни, вари! И те се умориха, ти нямат силички. Вари, поеми напреде! Напреде поеми! Да се учва към него. Давай, давай! Давай! Добре, удар, Дени, удар! Браво, почти! Как си? Детска работа. Вари, давай още малко. Яниславе, разбягай се малко, преди малко влезе. Паска пространството, бе, не в крак. Пак, Насе, пак! Айде, бе! Виж как седат и го гледат, бе. Тос пак. Свири му я! Свири му я! Ме дуспай ме! Легло! Как може да поем така, моето момче? Чиста дуспа, той с ръце го бусна отзади. Първи път по-нямаш. Първи път по-нямаш. Да, те там се закачиха. Нещо, ма сега се е чиста. Той го бъска от гърба. Виж го. Виж ги, бе. Айде, тримасти! Давай навътре! Тони, ай помагай, Тони, давай навътре, давай! Пас! Пак, виж Яне до тебе. Влади! Абе, Влади! Не мислите още. Топката гледай само. Браво, Вики, браво. Влади, дигай главата, бе, не бързай. И какво се включите, ма после вземи и се включите. Тогава тръгваш напред. Тук ще и бяга. И като се умориш, подавай. Няма смисъл, ти като се умориш, не си ефективен. Трима бяхте, можеше да направите добра комбинация. Ай, на втора! Дени, кой паси там? Никой. Сам се паси.
Давай, давай. Ein Toni. Ама сега се изморили са? Ами бягай не! Бягай, ама не знаят на къде да бягат. Това е... Яни, айде искай, Яни! Тони ти бягай напред, бе, Тонка! Не, виж го! Дай на води. Браво, бе. Аре, води! Той не може да е... Айде. Насе, айде. Браво, Вики. Насе, айде. Там до край. Топката гледай само, не бързай. Насе, айде. Айде, с човек. Двама сте. Бръкни му. Ело. Денка, откри се, бе. Идва на гърба. Виж, Яни. Айде. Пак почнахте с глупостите. Може ли вода някой? Да, смя, Стасе! Влизай там, Вади, аз ще пия. Еди наши тъчи, че Христо го изпълнява. Айде. Аре, бе! Изай. къде са другите обаче? Браво, Теодор, ама другите къде са, не се знае. Втора. Момчета на втора двама има. Браво, бе. Иване, гледай. Влади, засадата гледай. Бори се. Браво, ставай. Ало. По-да е фаста фания. Натисни той. Аз нямам така матч. Играят нашите с Черноморец. Да. Хубаво. Мое и другите трагедии. Ага. Не. Ние не сме от тия професионалисти. Никой не на езика. Нямаме повиквателни. Да. Георги, айде. Ай, после ще се чуем. Не. Крис, мире защитник, ти.
Браво, нали разбрах къде е? Зад нападател мъж. Моля? Вземате ритър, после стой си там за... Почивай си. Ще има време. Не меря още това. Вари! Вари! Влади, мене после смириш Борис за мене какво да играе ляво, ти мене защити пак да играеш. Можеш, как да не можеш. Давай, мене малко ще си. Ама не сега, чака да свърши атаката. Ще да ви вкарат гол тогава. Его, местата почнаха па. Голямо мутане, направо гледа. Але бе, Меси! Лиглювци. Виж го се. Какво да го гледам, аз ми се е ясно. Като заби вата надолу. Ай, Борисе! Айде, срещай там. Сега мини ляво крило, Вари ще мине защитник. По-бързо. Айде бе, ай натиснете бе. Отказахте се, напечива слънце. Защото аз бях с джойстик. Мога да играя с лапчопа с Оле. Пак почнахме с разходките. Айде бе, някой да му иска там бе. Още. Вики, още. Я не тръгни. Бе, ще бяга, той не може да бяга. Бутай бягай, то той да не е. Айде, пас! Ах! Его ли е другия. Оле. Пак Кристи. Браво! 8 май. 8, няма значение. То няма значение, той викат не си подати. По време направо се сбърка. Спреха да играе. 8 на 4 нещо. 5 минути. Яне, Спирай край. той да, все едно не е в матча пък. Не гледам втори нападател. Да вкараш точно за мен. Кой Йонкът? Падне топката удар направо. Вратаря не може да я хване. Айде, пас! Вадия! Браво на вратаря. Айде! О, той не знае къде се намира. Вратаря, браво. Браво на вратарчето, браво. Айде, Вики, ти! Пена, той да не те е гледал.
Ох, мамо! Вики, ари бе! Аз ако ще върне... Не, един на втора, ари бе, бори се, бягай бе! Центъра бяга на центъра, Викторе, иде там! Що се отказахте бе? Айде, върнете се бе! Браво! Викай всеки ти иде бе! Антонио! Крис! Ти се разиграл, дело да ме! Ай, Кристиане! Дайте да вкарам, дайте! Към топката тръгни! Дека! Ставай! Виж Крис! Ици! Що му няма? Браво! Браво, че горе! Аре, Дени, ставай! Наско, видяли ли до какво спасение направи? Здравейте!